Държавният секретар на Съединените американски щати Майк Помпео заяви в понеделник, че Вашингтон благодари на Лондон, Париж и Берлин за тяхното съвместно заявление, в което се посочва, че Иран е отговорен за атаките срещу саудитски петролни съоръжения на 14 септември. Това съобщи ТАСС. Съединените щати благодарят на нашите близки приятели Великобритания, Франция и Германия за ясното им изявление по повод едноличната отговорност на Иран за акта на война срещу Саудитска Арабия, който оказа влияние върху региона и света, написа Помпео в Твитър. Според него възлагането на отговорност на Иран ще допринесе за дипломацията и каузата за мир. Призоваваме всички страни да се присъединят към това осъждане на действията на Иран, добави държавният секретар на САЩ. Припомняме че в понеделник Иран, Великобритания и Германия заявиха в съвместно изявление, че Иран е отговорен за нападението срещу саудитски петролни съоръжения на 14 септември. Британският премиер Борис Джонсън, френският президент Емануел Макрон и германският канцлер Ангела Меркел са убедени, че тези атаки са били насочени срещу Саудитска Арабия, но засягат всички страни и увеличават риска от разпалване на голям конфликт. На 14 септември рафинериите на Саудитската петролна компания Саудия Рамко бяха атакувани с дронове. Скоро след това Рияд призна загубата на половината от производството на петрол. Йеменските бунтовници Хуси поеха отговорността за нападението, но САЩ обвиняват Иран за атаките. Техеран от своя страна отхвърля обвиненията. По-късно в Сената на САЩ призоваха за смазващ удар срещу петролните съоръжения на Иран.